Драги старозагорци, ужасно е. Ужасно е да си така обществена личност като мен. Пак има хора, които са недоволни. И то общо взето става въпрос за няколко човека, пак са недоволни от мен. В случая става въпрос за районната прокурорка на град Стара Загора, госпожица Емилия Вакарелска. Поне аз се знаех като госпожица Емилия Вакарелска, тя взела, че се оженила, станала Вакарелска Тодорова. Нали, хубаво, добре, откъде да знам, сега не сме се чували, нали, имаш ми телефона, не ми се обаждаш, ма госпожо Вакарелска. И то не се притеснява за той, че съм я нарекал госпожица, ами за той, че съм я нарекал недоебаната и накрая съм и лепнал бил прякора недоебаната Снежанка. И ми сега, то си личеше по очите, че така, нали, прякора изглежда много добре, недоебаната Снежанка. Само че тя вече си била купила и вибратор, и вече, нали, така, всичко е доебано, всичко е нормално. Еми, добре, аз откъде да знам кой как си купува вибратор? Аз, това е пак по моя идея. По моя идея аз предложих да си купи един вибратор от Framer BG с 20% отстъпка, като каже, че така е, идва от мое име. Тя си била купила вибратор без да е 20% отстъпка, да остане анонимна, много тъпо било, че съм е наричал недоебаната Снежанка. Аз никога не съм е наричал тъй, някой друг я е нарекал тъй. Аз съм е нарекох Снежанката на дядо Коледа Илиев и недоебаната прокурорка Емилия Вакарелска. Така я нареках аз. Добре, хубаво, обида според нея. И ми, сега, какво друго мога да направя? Мога ти се извиня. Извинявам ти се, да ми се беше обадила по телефона. Имаш ми телефона, да ми се беше обадила. Другото, дето мога да направиш, еми, ми сега, по-късно вечер ми се обади, га съм по-такова, дали палко повече пил, мога да взема азата до еба сега. Защото на трезво няма как да стане. Сега, разбираш ме, на трезво не мога да направя. Малко га съм по-пиян, мога, не я знам, тогава и овца мога да оправя. Ти глупости говоря. Ух, пък той идва, всъщност идва нова година, празнуваме всички. И понеже е така да разведрим малко обстановката, предлагам една стара реклама на Framer BG да пусна. Една реклама, която моя много добър и стар приятел Ивайло Тончев участва в това интервю по телевизия Стара Загора. Това са данни от преди една година, фирмата се развива, ето вече и госпожица Емилия Вакарелска. Госпожа Емилия Вакарелска си купува от тази фирма, поне така разбрах аз. Ако бъркам, се извинявам. Та Framer BG върви отлично. Нека да пуснем една стара реклама на тази фирма и да се така да се позабавляваме. Следващите гости днес в понеделник: Ивайло Тончев, главен редактор на Framer Media, и Деница Пеева, журналист в изданията. Добър ден! Добър ден! Хубава седмица започва, в смисъл седмицата, която предшества Възкресение Христово. Затова започваме този разговор най-напред с новината, добрата новина, че чакате трети брой вече. Да, трети брой, да. На вестник Framer. Поканихме ви, защото искаме да покажем на зрителите едно така ново начинание, което се прави в Стара Загора, поне според нас. Сравнително ново, да. Комбинацията между вестник и сайт, да. Интернет сайт, да. Кажете сега, всъщност, това е бъдещето очевидно, тук спор няма. Въпросът е как решихте и каква ниша общо взето заемате? Ами самият сайт на Framer съществува доста години. Едва преди, да кажем, 7-8 месеца, той вече има нова функционалност и в него може човек да намери новини, интересни интервюта, така видеорепортажи. Вестника е със сравнително доста по-нова история. Януари месец 2011 година излезе първия брой. Сега предстои да излезе брой 3. Той излезе веднъж на месец. Периодика на месец. Веднъж на месец, да. Надяваме се като цяло, че комбинацията е добра и най-вече е информативна за нашите читатели.
Това е безплатен вестник, трябва да кажем. Да. Имате обаче, там имате доста конкуренция. Видях, че в доста аптеки има различни издания, на различни... Здравни издания. Здравни, да. Здравни издания, безплатни, които се разпространяват. Да, има. Да. Ами аз, какво се цели с това според вас? Не бих казал, че ние сме конкуренция с някой. Да, това ви питам. Идеята е здравето на българина. Сега всеки има различни начини, по които може да подходи. Това е нашия начин. Държим да го покажем. Ако мога да допълня само, да. Амбицията ни е всъщност да съберем всичко за здравето, абсолютно всички аспекти на здравето, в нашето онлайн издание framar.bg и съответно във вестника. Като се стараем информацията да бъде разнообразна и различна, това, което ни различава, е, че ние сме се постарали да работим предимно с специалисти в областта на здравето, защото ние двамата сме филолози, например, ние не можем да даваме обективни мнения по здравни въпроси. Вие сте журналистите в това. Да, ние сме журналистите, но за нас работи голям екип от специалисти от цялата страна, медицински специалисти. И си мисля, че това е, което ни отличава всъщност, че мненията, които се дават и във вестника, и в сайта, са подплатени с лекарски дипломи. Да. Това е хубаво, да, това са специалисти, на които може да се разчита, да, очевидно. Да. Как стигнахте до... Как проучихте аудиторията, смисъл потенциалната? Какви са и нуждите, за да отговаряте на тези нужди? Ами ние сме в доста пряк контакт с нашите читатели. И в сайта, и в вестника. В сайта имаме възможност за онлайн консултации. Там директно чуваме това, какво искат да чуят и да прочитат читателите. И по този начин се ориентираме. Ние получаваме писма, ние сме много отворени за нашите читатели. Всеки ден получаваме доста писма с въпроси, насочваме към специалисти. Така че обратната връзка е много, много силна и да, не знаем какво да предложим. Да, за вестника също имаме доста отзиви от различни краища на страната. Хората пишат и интересуват се, което е добре. Това, което също трябва да кажем, е, че понеже здравеопазването и първо здравето, да кажем, после здравеопазването, което вече е въпрос на политика, в България е изключително критично и е в фокуса на вниманието на всички медии, няма как. То е в основните приоритети на въобще на новините. Okay. Занимавате ли се с политика, която е свързана с здравеопазването? Отчасти. Значи политиката е едно обяснение за кризата в здравеопазването. Ние не можем да я пренебрегим по такъв начин. Стрим се да заложим на позитивните неща, които хората могат да прочитат при нас. Дали ще е алтернативно лечение, дали ще е нов метод на лечение, дали ще е информация за някое лекарство. Това се стремим да информираме. Иначе проблемите с политиката, ние сме прекалено малки да ги оправим тия неща. Значи, да, въпросът е дали въобще ги... По-скоро се стараем да се разграничим от критиката, тъй като критика от наша страна дори не мислим, че би била градивна по някакъв начин. А нашата функция е основно да помогнем. Да помогнем. Да свържем с специалист, да дадем съвет, да дадем информация. От тази гледна точка гледаме да се разграничаваме от политиката, поне от всекидневната политика. Да кажем, административни проблеми, смяна на директори, сега знаете тук по бордове, какво става, протести на синдикати, такива неща вълнуват. Определено отразяваме, нашата медия отразява, подобни като се старам да не даваме мнение и най-вече да не критикуваме, защото хората нямат нужда от това. Те имат нужда по-скоро от помощ. Сега да видим от какво имат нужда, да. Това трябва да ни кажете. В каква сфера са най-много въпросите? Във всякаква? Или има един определен проблем здравен, който можете да отличите? Ами въпроси към специалисти са доста. Тоест ние получаваме хиляди въпроси седмично. Какво да правя, как да пия това, как да пия онова, какво да направя, възможно ли е да комбинирам това с това. На тези въпроси отговарят нашите специалисти. Иначе имаме доста хора, които ни пишат връзка с материали, които сме публикували, с така интервюта, да, искания, нали, за повече информация, с коментари по мнения, които сме изказвали. Можете ли по някакъв начин да заместите директният контакт, директния преглед при специалист? В никакъв случай не можем да заместим. По принцип ние можем да помогнем.
на човек, но по принцип не би трябвало да заместваме директния преглед при специалист. Защото, казвам това, защото, примерно, хората заради липса на средства и заради тежка процедура отиват в аптеката, вие знаете това, да. И казват, дайте ми едно лекарство, примерно, за болки в ушите. Или някакъв такъв вариант са предприели на самолечение. Така че биха могли да се обръщат към вас и подобен начин. Ние по-скоро можем да ги информираме за странични ефекти, за дозировка. Неща, които нашите специалисти знаят и са компетентни. Но не можем да заместим прегледа при специалист на това. Може би след 20-30 години онлайн прегледа ще бъде нещо нормално. Сега в момента дори като законова база не е много удачен. Тоест, консултацията е едно, а преглед специалист е нещо съвършено различно. И трябва да се бъркат двете неща. Но в момента ние развиваме форум и в този форум реално хората могат да задават въпросите си онлайн и да знаят, че от среща има специалист, който да им отговори в момента на това, което ги вълнува и което ги интересува. Това е наживо. Връзката е наживо. Да. Да. Правите такава услуга. Да. Откъде са ви потребителите най-много? Ами имаме потребители от цял свят. Естествено, това са българи, които владеят български и търсят в Google на български информация за своето здраве. Основно България. Значи цяла България. Ние имаме над 35 000 посетители дневно. Дневно. В уебсайта, да. Което е една доста добра цифра. Ние сме всъщност водещия здравен сайт. В България. Има такова проучване. Да, да. Има... И това Стара Загора, това е за поздравление, както се казва. Благодаря. Това е начин обаче и да рекламирате, което сигурно правите. Ами като цяло трябва да се издържаме по някакъв начин. Да. Мисля, че двете неща би трябвало да вървят ръка за ръка. Предприели сме много безплатни иначе инициативи за крайния потребител, така че вестникът е безплатен, организираме събития. Да. Да, това трябва да кажем, че също се занимавате когато, и с създаване на събития. Се говори за реклама, така стремим се да бъдем предимно полезни. И това, което да даваме на всички наши читатели информация. Защото аз се опасявам, че доста хора... Защото рекламата в сферата на здравето, да, малко е... Да. Uh-huh. Имаме законови рамки, които ни пречат да рекламираме определени неща, а не би трябвало да се рекламират. И си имаме и морални такива, които ни пречат да рекламираме. Имало и случай да отказваме прямо на реклама. Да. Без значение каква е... Какво ви искате? Продукт ли трябваше да рекламирате? Ами... Недоказани услуги, примерно. Недоказани услуги, продукти, които лекуват заболявания, които, нали... Са съжаление са нелечими. Неща, които... Защото има много често, аз казвам и като пример и като опит от медиите, в които съм работила, че много често самозвани лечители се опитват да налагат и да пускат и някъде успяват в някои от медиите. Тези съобщения се излъчват с гръмки заглавия, че лекува рак, че лекува неща, които все още нали, трябваше да има вече Нобелова награда за тази работа. Имаме подобни опити при нас, ние отказваме. Не се като цяло да залагаме на традиционната медицина. Медицината, която има диплома, която може да се докаже по някакъв начин. Нали, всякакви неща от типа на екстрасенси, енерголечители, шамани, просто нямат никакво място при нас. Застъпване при нас алтернативната медицина, но това е нещо съвсем различно. Имаме специалисти по акупунктура, но това са съвсем различни практики. Как си разпространявате вестника, това да кажем? Вестника се разпространява в цялата страна. Първо в нашите аптеки човек може да си го вземе. Говорим за определен брой аптеки в 4 града на страната. С всички поръчки, които се пращат по нашата онлайн аптека. Освен това с всички наши партньори, които имаме в различни градове болници. Общини. Да, над 70 общини разпространяват нашия вестник. И така, измислили сме малко по-разчупен начин за разпространение на вестника, защото според нас той работи до момента и стига до крайния читател. Въпросът е сега така и така сте в студиото да направим и анонс за новия брой, който ще излезе. Какво ще четат там вашите читатели? Постарали сме се новия брой да е малко по-пролетен. Съвети за това как да посрещнем пролета, как да подготвим организма си, да го пречистим, съвети от специалисти относно храненето, също така има статия за сурогатството, което е много актуален в момента, да, актуален проблем.
И така, постарали сме се да има за всеки нещо. Интервюто с една VIP личност. Да. А имате си и такава страна? Имаме си и такава. Как се определяте VIP-овете? Ами тя е VIP по принцип. Спорна VIP. Ами... Да, имена мисля, че не може да кажем, така че... Ами може да кажете, да, стига да не е свързана с търговска марка. Е Николета Лозанова. Да. Това... Имаме авторско интервю с Николета Лозанова. Имаме и други интересни неща, които може да се прочат, но да не казваме всичко, иначе няма да изненадам. Разбира се, аз казах анонс. Няма да го четем целия. Да. А в ефир, добре, благодаря ви за участието и ако накрая само трябва да отбележим, вие по-скоро журналисти ли сте или сте по-скоро рекламисти? Как се определяте? Ами аз смятам, че журналистът трябва да намери своята ниша между двете неща. Нали... И двете крайности като цяло никому не са приятни. Не, това са професии, аз не мисля, да, че са. Да, съгласен съм, нали? Мисля, че трябва да намерим разумния баланс. Аз мисля, че все пак сме журналисти. Преди всичко. Да. Да, очевидно има леко разминаване между... Да. А как се работи в екипа двама души? Екипа всъщност не е от двама души. А има и още. Да, ние сме журналисти, има още една колежка. Също така, си имаме рекламен отдел, затова не можем да кажем, че сме рекламисти, тъй като имаме отделно рекламен отдел. Конкретно ние се занимаваме с сайта и вестника. Да, чувствам това медийния аспект на нещата. Усещате ли отражението на кризата върху двете издания? Ами, та кризата се усеща при хората. Оттам така просто няма къде не се отрази при нас. Аз винаги съм мислял така, че самата криза почна като финансова. На Запад. Да, премина като духовна при нас. И усеща се. Хората стават, за съжаление, все по-болни и все по-така нещастни. Стремим се да им помогнем по някакъв начин. Това ще да кажа, да, че последните изследвания са, че все повече хора страдат от психически разстройства, от тревожност. Да. Имате и вие такива впечатления? Имаме, да. И такива запитвания? И такива търсения, да. Да. Имаме като цяло, ние работим с хора, виждаме какво пишат, нали, проблемите им, осъзнаваме, че част от тях са хора с проблеми. И затова сме постарали в момента към форума да работят и психиатри, и психолози. Това е хубаво да го кажете, да знаят, защото хората трудно намират такава помощ. Да, трудно допускат. Първо, трудно се решават. И мисля, че това е една добра стъпка преди срещата очи в очи с специалист, защото срещата очи в очи с специалист е много трудна. Хората не сте ги е страх малко от ходене на лекар. Страх е да си признаят проблемите. Да. Има и това, има и проблема, че трябва да се пътят някакви пари, че това, че това. А също е голям проблем. Намират се причини просто. Съм виждала хора интелигентни, образовани, които при някакви симптоми сядат в интернет, написват симптомите, то даже имаше и такава полета и си поставят диагноза. Има такова явление напоследък. Да. Но вместо да правите това, можете да се обърнете към фармар, нали? Това е вашия... И към реални специалисти. И към реалните специалисти, да. Вместо да се поставят сами диагнози. Благодаря ви за участието. Пак казвам, новия брой ще излезе тази седмица, в сряда. Нали, доколкото е да. В сряда. А иначе, сайта си е активен. 24 часа в денонощието. Благодаря ви за участието. Ивайло Тончев и Деница Пеева от Фрамар Медия ни гостуваха. Така приключваме с първото издание за тази седмица. Страстната седмица започна. Надяваме се да преминем със смирение през нея. Приятен ден ви желая.